Сменяме рязко темата. Горещата политическа есен се очертава. Тя вече започна всъщност и поставя много теми и въпроси. За част от тях сега ще си говорим с Лиляна Павлова от ГЕРБ и бивш министър на регионалното развитие. Добро утро. Добро утро. Да започнем с вота, най-горещата тема. Вота на недоверие срещу кабинета Орешарски. Осигурявате ли всъщност спокойствие на кабинета по този начин? Защото знаем, че има и такава теза. 6 месеца може да няма нов вод на недоверие, ако този се провали сега. А има хипотеза, че ще се провали. Категорично не е това целта. Целта е да покажем цялостната си нагласа като опозиция и като хора, чуващи гласа на протестиращите на улицата, на почти 80% от българските граждани, гледайки социологията, за недоволство и недоверие към правителството. Няма как да не внесем вод на недоверие за цялостната политика, тъй като е видимо, че това управление в целостта си е проблемно, пагубно и опасно за държавата. Добре, да обаче това е обречен вод. Както и да го погледнем, каквито и сметки да правим. От политическа гледна точка в политиката, победата и добрия резултат от един вод е всъщност добрия дебат. Това гражданите да чуят каква е ситуацията, да чуят двете гледни точки и да преценят дали това е, което ги устройва. Защото представете си, че ние почнем всеки месец, и това е опция, всеки месец по отделна тема. При поражение 6 месеца няма да има такъв политически дебат. Но аз ви давам и другата гледна точка. Обмисляхме го. Повярвайте ми, дълго мислихме и ние експертите, които освен политическото ръководство и ръководство на партиите, ние експертите гледахме аргументи. Ако изберем една тема, защо тази не другата? Значи ли, че сме съгласни с другата? Почнем ли всеки месец да даваме вод на недоверие, това означава допълнително да ги окупаем. Те ще се окупаят, че кажат, ето виждате ли, вие ни направихте 6 вота по 6 теми, по 6 теми нашите вотове минали, окупаваме се за винаги. Те умеят с манипулация, после да го разкажат, че хората, деца вика, да им повярват на лъжата, че те всички им имат доверие, че вота е минал. Успеха на един вод е в дебата и в аргументите, които ще се чуят. А какви са аргументите сега, мотивите за вод? Са в няколко посоки. Първата посока, че ние имаме едно правителство, подкрепено от тройната коалиция, както го наричаме, защото всички знаем защо е така, което първо само по себе си не е експертното правителство, което очаква. Това е правителство, да, имаме един технократ премиер, но оттам нататък е правителство за съжаление, от най-високо ниво, от ниво министри, и липса на компетентност, на подготвеност, на професионализъм. От една страна, неясни назначения, неясни интереси, лобита, разпределение, политически и други. Това е първо. Липса експертното в правителството. Второ, говорим за икономическа политика. Ако говорим за икономическа политика, тя липсва, защото хората бяха излъгани. Защото тези, които сме дясномислещи, тези, които сме експертите, казахме, ако няма икономика, ако няма развитие, ако няма растеж, нито работни места, нито заплати, нито пенсии. Те ходиха и ги обещаваха и сега почнаха на всичко заден. Ама всъщност няма да увеличим пенсиите, няма да увеличим минималната работна заплата, няма да строим Белене, ще ви замразим цените на тока, като паднала икономика. Добре, обаче, защо го гърмите сега този патрон? Това ли е най-подходящия момент? И всъщност, ако мога да допълня и въпроса, има една теза, че не искате избори и всъщност за това има такова поведение. Ние сме категорични, във всяко свое действие сме категорични, че няма алтернатива освен избори. Предсрочни избори са единствената алтернатива за България. Защо сега? Един много силен аргумент. Преди да е станало твърде късно. Преди действията, политиките, ако още има политики на това правителство, да са довели нещата да станат необратими. Защото станат ли процесите необратими, тогава вече ще е притеснително. Обвинението към вас е, че е несериозно да искате вод на недоверие, тъй като ви е нямало в Народното събрание през последните месеци. Те управляващите ще се бранят до дупка да не пуснат властта. Нали не си мислите, че те ще кажат браво за вод? Да, ние бяхме отвън при хората и видяхме и чухме гласа на хората. И хората ни срещат, говорим, имаме приемни дни постоянно. Това е гласа на хората. Защото аз ви казах, ще стане необратимо. Ще има ефекта на снежната топка. Ще се завъртат нещата, грешните политики, политиката на заем и на инат, тя е пагубна. Топката ще се завърти и накрая всъщност тя ще се окопае, ще ни затрупа една лавина, но тази лавина ще ни затрупа и може да изтрия, както се казва, и България от картата на Европа. Защото ние виждаме, те оставят бели петна дори в планирането на европейските фондове, на българските регионалната политика. Какво виждаме? Политика на разделение на севера и на юга. На обезлюдения север, без магистрала, без пътища, без инвестиции, без целенасочено финансиране за сметка на юга. Понеже споменахте за регионалното министерство, има една теория, която се появи, сигурно следите в последните дни, от Румен Петков от БСП, който твърди, че едва ли не Бойко Борисов управлява с Сергей Станишев и че Бойко Борисов държи регионалното министерство в момента. Това е пълен абсурд.
Вие знаете, че едни от основните ни критики, и лично моите, и на нас като опозиция, са именно срещу това министерство, но то не е като персоната, но срещу политиката, която провежда, срещу изкуственото разделяне на двете министерства, което е отново с единствената цел за политически разделения, дивиденд, преразпределение на средства. Ние там виждаме и в двата ресора, инвестиционно проектиране, регионална политика, липса на последователност, липса на компетентности, изключително непоследователни действия. Виждаме блокаж на всички проекти. Какво се случва с инфраструктурата? Вчера видяхте. Магистрала, Струма, както и всички останали проекти, които вървяха, които трябваше да са готови предсрочно, всички са, както се казва, следсрочно. Всички проекти закъсняват, всичко се отлага. Планирането, регионалното развитие, еврофондовете, забавяне. Това Добре, е, което обаче, какво ще правите като опозиция в следващите 6 месеца? Вие всъщност с този ход Вижте, сега значи, блокирате... вота на недоверие не е единствения инструмент на опозицията, Какво ще правите, който може да се използва срещу правителството. Първо, няма как да разчитате на Атака като поведение, вероятно. Дай Боже да има разумни хора в Атака, които да подкрепят, защото в крайна сметка те сега трябва да докажат или, че са наистина част от тройната коалиция. Вотът не е ли и срещу Атака? Нека да кажа, този вод ще покаже много ясно на българските граждани, на европейските ни партньори и на света. Всъщност, имаме ли тройна коалиция? Защото от действията, от формацията и политиките, това управление прилича на тройната коалиция. Значи ще покаже. Има ли тази тройна коалиция или има все пак, защото това е тройна коалиция и коалиция между взаимно изключващи се партньори. И в същия момент ще покаже има ли разум в това да се търси алтернатива за по-добро икономическо развитие, защото на България и трябват професионалисти, експерти и истинско експертно правителство с ясна програма. Това правителство няма експерти, това правителство няма програма. Може ли да намерите допирни точки с Атака? Ако Атака дойдат по определени теми и кажат това е нашия вод на недоверие, по тези политики ние не сме съгласни. Естествено, че като опозиция ние ще ги дебатираме, ще ги подкрепим, когато са в интерес на гражданите и когато са против действията на правителството, които са грешни. Дори с всичко това, което виждаме в последните месеци като поведение. Тук е въпросът да отстоим интереса на българските граждани. Но сега в момента, нали виждате какво става? Всички срещу нас. Естествено, не е удобно. Опозицията никога не е удобно. А имате ли разговори сега във връзка с вота с Атака? Ние нямаме разговори, защото те са ясни. Значи, техните номера са ясни. Общо ето ние не очакваме, за съжаление, няма как да очакваме чудеса от храброст да свързат или изведнъж да се вразуми. Видяхме достатъчно изненади в изминалите месеци, така че... Кои се знаят, че те подкрепят под всякаква форма правителството гласно, негласно, странично, завуалирано и задкулисно. Това го виждаме. Но това ли е, което и трябва на държавата? В случай на криза, в предстояща рецесия, вие виждате, дефлацията води до рецесия. Това и трябва на държава. Ако не харесвате нито една политика, как ще се... От БСП пишат декларации, искат консенсус по основни политики? Те се опитват да си легитимират управлението, те се опитват да се окупаят във властта. Това е ясно, това е нормално. Кое министерство най-много не работи според вас? Аз ви казах, когато седнахме чисто експертно, ето аз като експерт в регионалната политика, в инфраструктурата, с моите колеги в експерти в другите области, нямаше министерство или политика, която това правителство да провежда или поне да се уж да започва, защото то е ясно, че за 100 дни не са провели никаква политика, ама те за 100 дни, освен да вземат заем и някой лев да раздадат, ама те и така го раздадоха, че вместо да се разплатят с бизнеса, дадоха пари за мотокрос. Имате доста силно критично мнение по отношение на Министерството на инвестиционното проектиране. Вчера назначение настъпи заместник министър и то от ДПС. Джейхан Ибрямов. Казвам пак, критично мнение имате. Защо? Ако ми позволите в една минута да се аргументирам защо. И нещо още се случи вчера, което за пореден път, по безпрецедентен начин показа какво се случва там. Вчера беше уволнена госпожа Милка Гечева, ръководител, шеф на дирекцията за национален строителен контрол. Изключителен професионалист и експерт. От 15 години работи в сферата на строителния контрол. От младши експерт, инспектор, началник отдел, заместник началник и ръководител на служба. Тя не е политическо назначение, тя не може грам да бъде класифицирана като калинка. Изключителен професионалист. Благодарение на този човек в нашата страна успяхме и бяха спряни най-безобразните Дюнигейт, Къмпинг Корал, Иракли, Камчийски пясъци, в Несебър. Всичко това, което се случва, беше благодарение на абсолютната воля, непреклонност на експерти, които искат да прилагат закон. Защо я махат? И сега ще ви обясня. Моята виждане, теория, много хора ми се обадиха вчера. Много притеснени от това, което се случва. По няколко причини. Първо, казах ви, кои са ключовите знакови и много други. Златна перла, презастрояването на парк Странджа бяха спряни от нея.
Интересна е връзката между тези обекти и въобще строителния контрол, незаконните обекти при застрояването на Черноморието. Един е проектанта, един е архитекта. И той беше номинацията на това правителство, именно за министър на това министерство. Не се случи благодарение на медийния и граждански натиск. Да, но се случи, че се сложи един министър, освен че живее на социални помощи, които се точат от Франция. Ние имаме един министър, изключително близък до този човек и те сега трябва, очевидно, може би, това е моето и не само моето подозрение и версия, да си узаконят всичко това, което им е спряно, което са проектирани, което са си планирани, обаче не им излезе сметката да презастроят и да си узаконят безобразията. Тоест това е ваша хипотеза или имате доказателства за такива връзки? И всъщност ние виждаме как тази връзка върви. И новия началник на ДНСК, който се слага, човек с изключително спорна репутация. Аз не познавам човека, но на мен вчера ми се обадиха 3 души да ми кажат, ма знаете ли кой слагат? Те слагат човек с спорна репутация. Защото явно това е темата. Познати... Ние виждаме. Има напрежение, очевидно има напрежение, защото дали ще се узаконяват ромски гета, дали ще се узаконяват големите постройки за презастрояването на черноморските брегове, къмпинги, планински и всякакви други курорти, или като цяло ще си узаконят да си направят каквото искат. Очевидно това е политиката, която ще прекарат. Понеже заговорихте за... Аргумент. Да, кажете, дай след само втори аргумент. Това е едната тема, в която виждаме, че се случва. Това министерство още не е ситуирано. Още тепърва само се занимава с търгове за сгради, мебели. За 100 дни не свърши никаква работа, освен да си купи мебели и техника. Не назначава хора, няма устройствени проекти, обаче да уволнява, за да си оправя строителния контрол едно на ръка. Какво се случи? Ако видим устройствените правила, освен че са в противоречие с закона, освен че има припокриване с функции с МРРБ, с Министерството на регионалното развитие, ние виждаме как то ще управлява проекти само над 10 милиона, определени на ниво подробен устройствен план. Експертите знаят, че на подробен устройствен план 10 милиона няма как да се определи каква е стойността. Ще разпределят милиони, за тях милионите са нищо. Хонорарите са им по милион, пък ама ли да си управляват преразпределят. БСП пък иска да проверяват вашите назначения. И освен това, само отново допълвам въпроса. Заговорихте за калинки и за назначения. От вчера, и не само вчера, от последните дни на дневен ред е това дали калинка е била Искра Фидосова в управлението на ГЕРБ. Спор, знаете, за дипломата й. Вижте, тя сама, госпожа Фидосова, излезе и каза, даде своите аргумент, даде номера и показа номера на дипломата си, така че тя ще се защити. В крайна сметка, аз не мога да разбера, но това е тяхния стил на работа. Освен манипулации, те всеки ден уволняват млади хора. Експерти, ето примера с Милка Гечева, шефа на кадастъра, професионалист също от 20 години в кадастър, ръководителя на управляващия орган на оперативна програма регионално развитие, изключителен експерт. Това са все аполитични фигури. Всеки ден назначават и уволняват, назначават безпрецедентни фигури с отнето достъп до класифицирана информация, с абсолютно спорно и репутация и минало, и всъщност се огледали в нас. Притеснявате ли се... Хора, ще се борят с младежката безработица. Притеснявате ли се за назначение в кабинета Борисов? Не, аз нямам. Особено в министерството, което вие бяхте. Там, където аз съм управлявала и съм назначавала хора, вярвам в техния професионализъм. Аз съм експерт, аз съм човек тръгнал от администрацията. И винаги съм давала шанс на хората от администрацията да работят и да се издигат в кариерата. Това беше моят принцип. И аз нямам притеснение за нито. Чака се доклад на Лютви Местан тази седмица да излезе. Касаещ ГЕРБ. Има ли нещо, което... Вижте, те се разхождат с едни папки, говорят едни неща. Те много ги умеят манипулациите, така да се фърлят във въздуха едни интересни неща, но всъщност накрая то излиза. Сега, с няколко думи кажете за реформаторския блок, понеже те ту отварят, ту затварят вратата, но като че ли в момента открехната към ГЕРБ. Търсите ли патерица в лицето на реформаторския блок и въобще как ще видим отношенията в следващите месеци с тях? От ваша страна. Вижте, моето лично убеждение е, че ако ние сме единомислени, имаме една политика, една визия и ние всички се борим за българските граждани. Ние всички сме членове на Европейската народна партия или голяма част от реформаторския блок и други парламентарно непредставени партии искат да са членове на Европейската народна партия. Това означава, че ние имаме едно мислене, една кауза, едни принципи споделяме. Ако споделяме едни принципи, ние трябва да работим заедно за тази кауза. Очевидно, нашата кауза е да се противопоставим като реална опозиция на управляващите. И затова моето притеснение и към дали е реформаторски блок, дали са други партии, защо ние трябва да се борим помежду си? Ние помежду си трябва да се разбираме и да се обединим в срещу общата кауза. Ръката е протегната. Разбира се, че е протегната, защото ние сме хора с еднакво мислене. Като че ли тази ръка остава във въздуха вече дълго време? Ами,
те имат едно самочувствие, те имат една чуваемост. Но знаете ли защо имат чуваемост? Очевидно. Това също е на мое подозрение. Не искам да обида никого в никакъв случай. Ама те имат чуваемост, защото плюят ГЕРБ. И защото те са удобни на управляващи. Може би, ако се обединим. Последно, понеже така вече е време и за финал на нашия разговор, да ни кажете за Баста. Предстои официално вече да се появи на политическия хоризонт. Разсепва ли се ГЕРБ? Отнемат ли ви хора от ГЕРБ? Предишният отговор касаеше и Баста. Ако Баста казаха, че ще се кандидатират да влезат в едно семейство в Европейската народна партия, което означава център, дясно мислещи хора, те отново плюят само ГЕРБ. Защо не се заемат с нещо в полза на гражданите? А именно да критикуват 3 години и половина. Да критикуват управляващите. По-важно е в момента бъдещето на държавата, как да се развива икономиката, грешните стъпки на правителството, които се случват всеки ден. Ще си говорите ли? Така че ще говорим с всеки, който е мислещ в правилната посока. Напускат ли хора на ГЕРБ? Не, категорично няма отлив. Искам да ви кажа, че ето, примерно и за Варна, и за други, и за София, ние виждаме, че имаме и нови кандидатури, и нови желащи, нови членове. Нормално е. Тези хора са имали своите привърженици, приятели, колеги, които са били част да си тръгнат. Но тя е толкова малка част. Партията има много членове, над 70 000 члена, 10-15 човека. Мислите ли, че... Влязохме вече в новините, но само за финал, как ще отговорите на обвиненията за самолетни разходки с авиоотряд 28 на кабината Борисов? Вие участвали ли сте в такива? Това е абсурд. Отново това се фърлят такива кьорфишеци за отнемане на вниманието от важните теми и от провала на управлението. Защото нормално е всяко едно правителство, което и един министър-председател има правителствен авиоотряд, т.е. за това така се казва, за да може да се изпълнява ежедневно работата. Благодарим ви за това участие. Благодаря. Ние ще следим какви ще са действията на ГЕРБ в следващите дни. Разбира се и ситуацията около вота на недоверие, който внесете в четвъртък.